Мене малко дреба, а? Ха! Ти ли си човека с хармониката? Абсолютно правилно, мистер. Аз съм. Казаха ни навсякъде, че си най-добрия. Верно ли, а? Най-добрия! Може да пробваме тази работа, а? Какво ще кажеш, а? Казват, че по цялата земя нямаш равен. Да ти видим колко си добър. Почваме на три. Трябва да внимаваме с това, ей. На три! Готопля се! Ей, сега ще бъде. Едно! Две! Три!